Започвам вторият влог и той е с Израел и по-точно град Елат. Тогава Уизер имаше полети до този град и още вечерта пристигнахме и отидахме на плаж. Бяхме поканени случайно на тази лодка за да уравновесим. Момичето си празнуваше рожден ден изненада. Елат се намира до Червено море, близо до Йордания. Който е бил в Египет, знае какви красоти да има в Червено море. Корали, рибки с всякакви цветове. Бях запазила хотел за една седмица, но близостта до Йордания ни изкуши да решим да отидем до Петра, до Вади Рум. Онлайн намерих гид за 3 дена, които бяхме решили да сме в Йордания. Той ни чакаше на границата. В момента сме на израелската граница, пресичаме за Йордания. Първия ден тръгнахме за Петра. Вечерта щяхме да спим там. Като пристигайки там в 10-11, те не качиха гори и казаха, че така е най-лесният начин да мине вместо отдолу нагоре. По-лесно е. И така, на другия ден ни закараха до Вади Рум. Там ни пое друг гид, номад, който ни показа изключителни места в пустинята. През целия ден беше с нас. Направи ни обяд, пихме чай с него. Оставаше ни на места от едната страна на скалите, после ни чакаше от другата. За мен и дъщеря ми Вади Рум беше изключително преживяване. Даже съжалихме, че останахме само една вечер. Там, между другото, нямахме обхват. Бяхме 24 часа без никакъв интернет. Рано сутринта завърнахме се на третия ден в Елат. Ходихме в парк, който можеше да се плажува, да плуваш с делфини. Мисля, че няколко пъти го посетихме. И така за малко бях в Текердак, после се организирахме с приятелка до Чешме и Алчати, пътувахме с рейс до Истанбул, оттам с кола. И после дойде ред на лятото на Миконос за една седмица, през Атина пак с фери, после и Парус също за една седмица, пак с фери, което взехме от Миконос. Миконос всъщност не е само партията и нощен живот, имаше страхотни плажове, но има и автобуси, но е хубаво и кола да имаш, за да пообиколиш. Ноември месец си организирахме и Египет. Първо почивахме в Хорхада, оттам през Get Your Guide си организирахме Луксор и Кайро с пирамидите.
Взеха ни през нощта в 2 часа, на сутринта бяхме там и това отне цял ден. Пак късно вечерта тръгнахме за Хорхада. Разгледахме и музеят на момиите, включено беше в цената. Имахме и обяд близо до пирамидите и който искаше екскурзия с лодка по река Нил. А следващия влог ще е за Тайланд и Куала Лумпур по време на пандемията. Очаквайте!